които работят ежедневно с нашите ученици. Инженер Кирил Димитров, инженер Ваня Таскова, кожеви изделия и обувни изделия. Инженер Райна Тодорова, текстилен инженер. И госпожа Пенева, нашият моден стилист и дизайнер, преподавател в нашата гимназия. Няма да бъде честно и естествено, ако не кажа и не спомена режисьор-постановчика госпожа Караджава. Но нашият ученик така емоционално и с огромна любов поздрави госпожа Алджанаби. Моля, нека да аплодираме директора на нашата гимназия, госпожа Алджанаби. Бих искала да дам думата на директора на СОУ Пенчо Славейков, извинете, госпожа Делинова. Здравейте, колеги! Здравейте, скъпи ученици! Здравейте, госпожо Алджанаби! Искам да ви поздравя с личния ви, бих го нарекла, професионален празник, защото при вас творят уникални професионалисти. Колеги, поздравления! Още един път аплодисменти за тях. Не можех да се въздържа да не ви поздравя, защото ние сме свързани, ние сме вече почти като роднини. Нашата Бистра е бивша наша ученичка и аз искрено се надявам много наши ученици да постъпят във вашето училище. Разбира се, не е само Бистра, защото виждам каква работилница на таланти, на кадри, на бъдещи дизайнери е вашето училище. Поздравления за всички вас! Гордея се, че съм рекламно лице на вашата професионална гимназия. Днес си закупих една от най-красивите чанти, които сте произвели и получих в подарък този уникален комплект, който ще нося с гордост. Пожелавам ви много здраве, много творчески успехи, дръзновение и да се множите, да ви се увеличава списъчния състав, за което ние ще помагаме.